Имам идея за филм. Казвай. Представете си поле. Ама поле. Камерата се завърта и по средата на полето кенеф. Еба си. Изведнъж кенефа се взривява и започва музика, а от небето валят лайна. Виж какво? Коко? Никога не ходи след жена. Айде, махай се. Какво? Изчезвай. До това при теб. Ти не си добре. Хубаво, идвам. Елена цяла нощ беше вкъщи. Лъжеш. Искаш да напуши, бе, баба ми. По-добре не се занимавай с Елена, защото ти свестно момче. С тебе не можем да бъдем гаджета. Може, Мара на бас. Живота е огърлица от случайности, чиято нишка е любовта. Това песен ли е? Да, разказва се за едно момиче и едно момче, които се срещат случайно на улицата. Сваляш ли ме? Да. Писа ми да съм кръг. Кръка, пичова, е болест. Неизлечима. Това по литература сме го учили. Лошо. Елате с мен. Скачи кучко в лапата! Скачи кучко в лапата! Скачи кучко в лапата! Скачи кучко в лапата! Арчо.